Краси е в залата. За две изречения, Краси, да пробваш микрофончето, ако искаш. Ела по-насам. Да те видят хората, да те видят, че си жив, че си истински. Това е небезизвестният автор на Кафе с Гълбача. Да не гръмна ли? Не, брат, това е ето като това. Да. Супер, сега две изречения е трудно. Малко така, доста голямо предизвикателство, но здравейте на всички, радвам се да ви видя. Всеки един от вас може би си е взел най-ценното за него днес, но за мен е най-важното, че така или иначе вие дойдохте и си взехте това, от което имахте нужда. Ако е продукта, аз винаги съм казвал, ако човек иска да опита продукта, ползвайте го 6 месеца, вижте какъв е резултата, па решете дали да го ползвате за напред. Ако е за бизнеса, правете го с човека, който ви е поканил и с човека, с който той работи, човека с опит. Вижте какъв резултат ще имате след една година, пък вземете решение дали да правите бизнеса след това. Така че, сега ще се върна на слайда за мечтите много набързо, защото не знам дали видяхте маркетинга спрямо мечтите и как човек може да си ги осъществи така или иначе. Говорех с един приятел и той ми вика, ама може би и с работа може да си осъществиш мечтите. Аз казвам, не знам, най-вероятно можеш, нали? В смисъл, ако ти се обадят и ти поканят да бъдеш изпълнителен директор на Apple, Walt Disney или MTV, сигурно ще натрупаш състояние и ще станеш богат някой ден. Това, което знам е, че тези хора мен не ме поканиха. И му казах, има вероятност да не поканят и теб, нали? Може би е малка вероятността, но я има. Затова викам, дай да видим какво има тук като възможност, защото основният фокус за мен в началото трябва да бъде човек отделно от заплатата и работата, която има да се подсигури втори източник на приходи. Колко ще бъде голям, какво значение има, колкото толкова, колкото иска човек толкова. Ако е 100 лева, ще ги върнете ли? Че един гараж под найем струва 100 лева, примерно между 100 до 200 лева, ама колко струва си го купиш? А оттам нататък, ако човек е гладен, има амбиция за развитие, ела е вашето място, супер. Така че благодаря ви, това беше от мен, пожелавам ви успех и ще се радвам да се виждаме все по-често.